Айде. Това път застава също те. Айде тук, папки. Джони, краставица ли ядеш? Краставица ли е това? Краставичка, Кисела краставичка. Има ли звук? Сигурно не. Да го пуснеш в щатите. Код къде е кисела краставичка без ракия. Как гледа към камерата и се Не, усмихва. той така си се оглежда винаги. За някой да не му краде храната. Да, просто се оглежда. Че не му е нарязана парченце. Да, бе, напъчен. Трябва да се види, че го крупка. Той ще изяде цялата Ма краставица. той 3 изяжда от тия манички. Не го пипли сега. Айде, огледай. Чай се изяде още малко там. Цялата ли, като да ти чезна от лист. Сега ще му дам там още една, ще я хапне и нея. Браво! Уху! Искам това да ми го Печелиш! извадиш. И да си купа флашка, ще си го вкарам в флашка.